И какво става, хора? Днес ще играем трансформиращ състезание с Бобчо. Няма. Молете се да имам късмет. Може да праснете по един лайк за късмет, да коментирате, да харесате, да се абонирате. И приятно гледане. Карайте ни от това тъпо летище, бе. О, Изкараха на. Yes! Год карта. Това е много яко състезание. Хората Това е доста дълго състезание. Трансформ контакти. Не е много дълго. No контакт. Трансформ no контакт. Не е много контакт. No контакт. И сме с спортни коли хора. Супер. Ще поправям за всичко. Турерхо. Итали GTB. Итали GTB къстъм, айде. Офроуд гуми. Аз не съм ги отключил. Аз съм готов. Хора, пожелайте ми късмет, харесайте клипа за късмет. Хора, между другото, това ще е първото състезание в YouTube на Коко, което ще прави бърнаути. Не знам как. Да, между другото, бърнаут, точно те. Те ги беше бъгнало в 5M. Не знам дали беше бъгнал или просто направих апдейт. Да, и за... Не, той преди беше така на контакт, да ти дава такова. Мисля, не, преди на това. Грейт. На перфект ми беше, не знам как дали грейт. Аз съм си Итали GTB. Нищо, аз не съм ми загрял. Аз ще се опитам да го и на това. Хора, знаете от другите видеа, ако въобще колко ги е кача. Колата ми не тръгна. Колата ми не тръгна. И да, защото ти трябва да я задържиш, не да цъкнеш W-то директно на едното. Като пише, директно като тръгваш, да цъкнеш Еми хора, това състезание съм по-назад, със сигурност. Не, всъщност не знам какво ли ще ми даде. Хора, знаете традицията каква е? Че всеки път, когато аз получавам бакуци. Да, аз получавам най-хубавите неща. Его първия трансформ. Полис VSR, моето е много добро. S230, год. Първото хубаво. Не, то ще му завърти. Завъртяме. Контакт е верно. Бобчо, аз гледам какво избрахме. При мен беше много контакт. Хора, сега аз извинявам се. Ейте, Коко. 11 съм. Аз съм 12, точно до тебе. Не! Това го видях. Чай да спра сирените часацки да съдне. Брат, минам та вътрешно, не ме пускай. Моторче! Трансформ. Дай на моторчето. Слипстримче. Yes, sir! Завъртяха ме. Коко, с нерото ме завъртяха. Брат, да ти минава през мен, аз съм 8. Ами аз съм с него. Отново имам адски големия късмет за сега. Форчън. Викам, имам адски големия късмет, трансформ. Футо GTX. Пак си с по-доброто. Уникално е, ама много се хлъзга. И сега си викам, че съм с много хубав късмет. Аз съм четвърти между другото. Викам, че съм обаче имам много по-добри коли. И ще ми даде сигурно Трашмастър. Да, мерси, че ме блъсна, мерси. Не, бе! Пожелавам си да бъда с нещо хубаво, не с Трашмастър. И футото пак е много хубаво. Давай, брат, блъснам те. Значи Неро, футо, Слипстрим. Трансформ. Елидж RH7. Карбонизар е. Аз съм още по-добро. Какво си? Елидж RH... Аре, карай бе, човек. Отзад за бущи. Искаш да те блъсна за бущи. SC1! Пигале. Аз съм също по-добро. Моето не е добро. Ой, таланец ми писа. Моето е добро. Таланец ми писа за мафията в... И кой ти писа? Той ми казва, аз съм с тебе, не мога сега да видя. Ти си с 10 май. SC1. Като 10 отзаде изглежда. Поне аз от така го виждам. Тък автобус! Този ти прави пит маневри. Искаш да буст от отзад, ако те не. Искам само тези да не ме буснат.
Взех го. Как го е? Давай, брат. Това е първата... Електромотор! Това е първата гадна кола. Слипстрим. Опресор! Хора, кажете ми, как да играя с него? Не бе! Колко завъртяха ме. Даде ми опресор, ама не МК2, то къде лети ми дуя. Брат, аз с лоша кола не съм получил да чукна на дърва. Тъпия мотор ме завъртя и на мен ме завъртяха. Мен ми направиха пит маневра, обаче... Садлер. И съм четвърти. Да, съм трети, ти след мене. А не, няма как да си четвърти, бабча. Четвърти съм. Няма как да си четвърти. Пети. Новак. Аз пак съм добро, между другото. Това състезание е да чука на дърво, имам хубав късмет. И то Новака е доста бърз. Брат, карам с 140 и се блъснах. Аз съм много хубаво нещо. След това опресор. Бързо, че ме настигнахте. Ти ме настигна, майдоре. Не си ти. Сега то ще ме завърти, гледай са тапанара. Хора, не карам толкова добре това състезание, но съм трети. Аз съм пети. За първи път. Не, бил съм. Не, моето не спира. Моето е уникално. Да, благодаря, че ме блъсна, благодаря. Тапанар. Не, твоето не е уникално. Колко? Не се закачих на моя екран. Буквално Мой не към се ме закачих. запива в стената. Май се не трансформ. Отново същия мотор! Четвърти съм. Аз съм пети. Еми хора, доста добро състезание беше. Поредно състезание, дано да имам добър късмет. Нека да видим пистата. Това ще е дълго. Това е много дълго. Хубаво, това и още едно даже има. Още една. Един трансформ, 2, 3... Абе не знам колко са, много са. Това е много добро състезание. 78 чека. Тук, ако ти дава нещо маневрено, го имаш. Ако не се блъскам, го уинвам. Аз съм с... Аз ще спъчвам с друго. Едва иска. Моето любимо. О, даже ми къстъм терас. Те 20, те е така. The favorite car in the world. Що колата ми е лилава, а всичко ми е синьо? Смисъл. Не знам. Днеска ми се е паднало синьо, ама колата ми е лилава. Аз съм с друга колата спът. Аз съм с Т20. Ти с какво си? Entity XRR. Аз сега пак ще направя Perfect Burnout и... Аз бях тръгнал Perfect. Аз съм с Т20. Тя кола много я обичам. Разбрах. Хора, може да се абонирате за моят канал. Ма ти нали всичките те състезания викаш, че ще ги съединиш? Защо го кажеш това всеки път? Грейт. Аз дори не се старая за Perfect. Аз съм по средата. Аз както винаги съм назад. Не си назад, по-назад съм от тебе. Не е вярно. По-назад съм. Точно завих. И аз. По-назаде бях, аз погледнах назад, те нямаше. Ете, ти си 12. Моето са парзала. Моето е уникално. Моето завива много. Моето се завъртя. Бандо е! Нещо къстъм ми даде, бе. Полис, нещо, полис, трабант къстъм. Хора, съжалявам, този стълб го блъснах без да искам. Ти си зад мене и си с уникална кола. Чакай, уникална. Аз съм с
полицейски букук. Нека да наваксам малко позициики. Ето тук направата ги късаш, аз съм с талант. Чак пак да ги късам. То с карцинг, миличкия. Аз съм с талант. Кемпер! Кемпер! Кавус V6, уникална кола. Аз съм с кемпер. Това е най-завиващата кола на света. Тако ме свирите, бе! Здрасти. Чао. Да, нормално да е чао. Допреди малко и аз ви казах чао. Много кола съм. Като ми даде Много. кемпер и какво да направя, брат? Аз съм последен. Не парзаляща, завиваща. Не съм кола. последен, между другото. Пак има хора зад мене. Уникална. Още един трансфер. Аз нямам шанс да ви настигна. Състезанието ми замина просто. Да, бе, да. 60 неркъста моите дени, иска ли? Викаш да беше Тракс. Тай му пресора, бе. Неон! Адски добро нещо ми дай. Ама неона много трудно се кара, бе, човек. Или аз просто не мога да го карам. Неона не е ли... На коя позиция си? 22. И се блъснах. Това състезание дори не мога да ми се получава много да го карам. Поне съм електричка и ги настигам. Бобчо! Бобчо! Как успя да се блъснеш? Това го снимах дори. Тайфун! Много добро нещо ми даде. Easy Sport. Уникално. Това е с... Върва с 120. За бързо. Италянец пак ми пише, но не мога да видя. Моето не набира много. Моето е много. Топ спида му е 150. Да, 150, то някаква в життя, която да дига 150. Да. Бобче, имаш ли си на идея колко са 150 мили? Да. Колко? 260-70 км. Да, няма кола в GTA, която да дига толкова. Банши 900 ар. Баншито е уникално, ма много се плъзга. Аз съм 13. Проблемът съм с тъп мускул. Хора, абонирайте се и гледайте видеята на Коко, за да събере 15 евро, да си купи отново GTA и да играем онлайн. Да, пък ще си купя GTA другия път. Ти ли си играл онлайн? Не. Не, да правим фейст. Ове. Или клиници. Кое място си? Хора, извиня. Ой, блъснах се много тъп. Брат ми мръся, извинявам се, хора. Няма, брат, вие са супер коли, че пак не мога да се преварите. Толкова сте Това не смотани. е супер кола, баншите. Супер кола е! Баншите не е супер Да, супер кола е. Баншите го има от NPC-тата в GTA, което означава, че не е супер. Много зависи кой банш ще даде. Банши 900 ава. Адмирал Стич, лимузина. Блейзър, АТВ ми даде. На мен е лимузина. Адмирал Стреч се казва. Мале, добре, че е много контакт, иначе до сега са ме подкъртили те. Всичките ми нормално. Мен ми даде маневра на нещо. Добре, този път колко снима и нямам чак такъв късмет. Ама следващото състезание пак ще бъде с много хубаво късмет. Аз имам. Хора, доста... Не мога да кажа, че карам добре, аз се блъснах доста пъти. Ето и още един път. Няма, един път разсеям лице и не мога да се концентрирам повече. Аз съм за... Зенторното минава са. Няма да Аз ми съм лимузина, лимузина ти с АТВ. Полис SK1, SC1. Астероид, Астропе, PS. Не знам. Ехе, то с Кригер направо... Еми Астероид. 13 съм, хора, не мога да карам просто. Аз съм 5. Ме ме пусна с Еми Нерокъст. хора, и аз съм с Нерокъст. Не, май с нормално Неро, не Не, знам. аз съм с Тракс. Аз съм с Неро. Аз съм Хора, с Тракс. сменихме състезанията, там не се получи. Какво? Учи се много добре. Аз съм с Тракс, който сега ще го пробвам дали бута, ако бута.
перфект, ако не бута... Мали, аз прилетях. Тук е free for all, нали? Чай, ще аз съм убия, да. Оле, Бъстър се стира. Тук ми трябва нъмпад. Ще го блъсна този. Так се е много хубава кола. Майко, на косъм ги скачам тези. Това съм много тъп, аз съм убих. Не съм. Мало оцелях хора, аз съм много смотан. Много тъп, ще аз съм убия. Респектейтваш ли? Не съм умрял. Къде си? Най-горе. На някакво време по-слабичко. Идвам. Ти искаш да се биеме ли? По принцип да. А тук някакви ме водят към трансформа, аз не искам да се трансформам. Не, този ме изче. Мен ме водят към Бат ти тъпанара! Мамай ще трябва. Аз убих един. Ако искам да се бия, трябва да махна този трак, защото всички... Мале, то слаги бе! Не, аз вас няма да се бия. Пробвам, не искам. Убих един. Значи, ако искам да се бия, трябва да се трансформирам. Искам Той да оцеля. Не. Пат ти късмислията. Къде си? Трак хубав ли е въобще? Къде си? О, ужасен е! Ужасен Не, е просто трак, лагят. сменям. Не сменям трак се. Ама не, тук има такова. Сменям. Мен ме убиха. Сърфър къста!